Днес беше прекрасен ден за мен, но честно да си призная, малко се изморих. Бях на събитие за брокери, но аз съм просто една жена. Какво ли разбирам от брокери, инвестиции, имоти? Понякога просто си слагам своите високи токчета. Ей така, за да стане светът една идея по-красив. В резултат на това понякога ме болят краката. Наистина ги чувствам тежки. Знам, че кръвта и лимфата са се събрали в долната част на краката под бедриците и те натежават. Имам си един специален уред, ионен активатор, с който правя много лек въздушен масаж. Той ми помага да облегча болките и тежестта в краката. Раздвижва лимфата, в резултат на което краката ми са отново лекички и бързо подвижни. Хубавото при този уред, че се разглобява на две части и е лесно преносим. Мога да го нося в дамската си чанта или в раница, когато пътувам от един до друг град. Доста е лесен за употреба, има няколко степени. Избирам си, в момента съм сложила на най-високата степен, просто защото искам бърз резултат. Краката са ми важни, това е основата, ходилата са основата на моето тяло, понасят цялата тежест и, честно казано, не искам да ги травмирам, но от друга страна обичам да съм на високи топчета. Така че сега полагам грижите за моите крака, така че да могат да ми служат вярно и следващите дни. Обичам да си почивам вкъщи. Обичам да съм сред хора, но понякога поради чувствителност това ме натоварва. А с този уред си помагам. Не само на краката, на цялото тяло. Доста е лесен за употреба. Може да видите синята светлина, която активира моите клетки. Раздвижва лимфата. Всичко става по един лек и невидим начин, но доста ефикасен. И всичко това в домашни условия. Обичам да се прибера вкъщи. Любимото ми местенце. Това е мястото, където мога да се погрижа за своето тяло, за душата си, за моят мир и да възстановя хармонията си. В момента възстановявам кръвообращението и лимфата в долните крайници. Обичам да се грижа за тялото си. Знам, че това е една правилна насока и всеки път, когато имам този ионен активатор, ще го използвам по предназначение. Отнема ми между 5 и 10 минути. Това не е много от моето време, но знам, че ще донесе много положителни резултати и краката ми отново ще бъдат лекички.